Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще цъкаме мини-игри. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако се ровим в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в ZoneBG. И нещо, което вчера споменах, днес стримът ще започне малко по-рано, най-вероятно в 3:30, така че докато гледате това видео, аз вече ще съм започнал сигурно. Причината, поради която ще започне по-рано, е световната премиера на новите продукти на Acer. Разбира се, ако искате да гледате, може да дойдете, линк към него ще откриете долу в описанието. Между другото, точно и в този момент 16:00 започва и премиерата. Аз започвам по-рано, за да можем да се организираме и да си поговорим и да обсъдим какво ще гледаме. А и спокойно, ще има игри. Просто с това ще започнем, след това си продължаваме както обикновено. Така че нищо не сте изпуснали, идвайте и да се забавляваме, а сега ви пожелавам приятно гледане. Аз сега обаче съм с дефолт на ум, нали? Да. Да. Фокс е рип. Това колко лунда е? Имам някакъв спойлер на Нелна. Аз имам някакъв спойлер. Фокс, стоковите спойлери ти дават сцепление по принцип. Ама не ми изглежда като стоков. Къде си? Не знам, някъде отгоре. Добре, ева на другата бяла платформа, защото не са. Пипируда. Чакай. Че бомбата е точно тука. Монстър е, монстър е. Хелло. Его монстъра. Не знам да осил съм. Ау! Монстъра! Хелло! Стигаме! Не знам какво сме правили, си пуш топ уне. Играта не е чак толкова. Ох майко! Бегай тебе, мате! Бомба! Бомба! О, не. О, брат. Много наблизо минах. Пипируда! Ангеле! Брата, ма те хората се блъскат повече, отколкото да се пазят! Гледай го са тоя! Монстъра! Дери го са тоя. Абе монстъра бе, тъпък! Не! Кой е тоя бе? Само вас ви бутам, аз другите не ги бутам, ала. Монстър! Бумата ме гледа. Бум! Ааааа! Ангел замина. Зад мен иде бомба. На халва любимка. Бомба на халва любимка, добре. Ангеле, какво стана? Не. Мъкни брат. А то пиче не видим! Те за какво ме бутат? Дори не е бомба, ама трябва ме избута естествено. Да, Фокс. И сега ще гръмна. Айде. Мистър Ангел. Бомба! Не! Той ме гръмна. Жив ли съм? А, то ми направи... Колата ми май пуши. Не, не пуши. Ох. Изкарах се къла, викам край, умрях. Бре, тука изкарах късмет. Абе, чувам някакъв странен звук. Да, властнете ме още 10 пъти. Бомба съм. Аз не съм. То пич спечели преди, така че взимай. Просто беше най-близо от теб, нямаше нищо общо с другото. Това правиш. Да. Това е моя център. Само аз съм тук. Брат. Гадната пирода. Аз умирам. Идва бомба зад мен. Оп, да. Иде! Еди измъкнах се. Дай буст, дай слип 3. Нямам думи. Защо насам ли тръгнах в тебе? Монстър, какъв гаден зелен цвят е избрал. Ох майко! Изписан на екрана ми бум и предадох бомбата. Обдърно да не ми даде бомба сега, че нямам на коя предам. Ох, добре, лошо. Тупичка. Топич му, бе. А бата, аз имам някакво, кой е да звънче за бибитка? Еее! Рубиха. Аре, стига на мен, а? Кво ще кажеш, игра? Писта ми! Оп, стой. Това сега ще умре. Или пък... Мале, на косъм, добре, че се отдръпнах назад. Добре, че се отдръпнах назад. Интересно. Така. Мале... Чакай, си жив. А, едната бомба май умря, да. Защо си жив? Защото така трябва. Да, бе. Не. За да те победя накрая. Нали знаеш, че ще умър преди края? Ти ще умреш преди края. Добре. Да. Пак ли бе? И човека, който бях загледал... Добре, че той е зле. Монстър ще има ли смърт? Удра, Хекс. Чао. Ударете се! Ми не се удари. Той мен ли ще ме гони? Няма как да ме това нещо. Добре, натиграх го. Ой, Rocket League.
Ми не знам аз. Мамите! Василе! Какво умря ли? Така дърде. Добре, не съм. О, газ! О, добре! Двете бомби в средата. Как ме предаде, бе, животно? Бате, трябва да те завъртя, съжалявам. Не, няма кръм, въобще не го удари, бат. Така? Е, бате, те прескочи. Той завъртям. О, газ монстър е! Е, бат, кенсър. Просто Васил е проплей, бате. Проплей също виж по-плей. Знаеш кога аз няма да игра, ама не ти си рад. Знаеш за първи път, че му се случи на Томи Зерни. Аз си вика, сега ще ме прескочи, защото нямаш как да спре. И сега тоя пич няма ми помогне дори да го пара. Няма да игра. Айде! Мачкай! Плачи, нямаш ли представя колко ти върз. Нямаш ли представя. Взимай ми още след стрима, взимай ми още след стрима. Та кола се завърта, знам. Аз до това нарочно така направих. Нарочно завих. Ама. Айде, нашите, молим ви се. Айде, му старе. Айде. Монстър, що го движиш? Ми чакам те да се свържиш. Иванех и бъгав нещо вчера, днес са добре. Ами, бъгав е, да. На мене ми замръзват всички играчи. Браво, монстър! Е, смърт! Помощ! Не! Айде, бе, пич. Чакай, те са го отворили? Да. Мале, как босна консъра? Кот се умри, кот се умри, кот се умри! Не, не, ще влязам. Нямам такова, някой не ме босна. Чакай, тук минавам насам. Да скатая малко. Монстър, дай ли ако изнесем това? Чакай. Кой мога да убия аз? Никой. Е, тоя! Мале! За малко да умра. Пак ли едно бе, Денка, Денка, обърни бе, Денка! Съм малко бавен. Абе, тия червените... Мали... Иле! Кажи бе, Денка, умря ли? За малко. Опа. Мале, настрани каква рампа му направих. Беше доста плавна. Абе... Тия моите приятели май не разбират, че... Работя всеки ден. И всеки ден им го казвам, и всеки ден ми звънят по време на стрим. Заед човек си. Така. Газ до Амарина. А, скъла ме спря. Като в стена се ударих. Моле! Денка, живни, дай, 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 путам друга. Не! Мале оцелах. Исках да убия котсто. Урез. А, пак ти му пука. Ай, монстър, печелим го. А, някакъв свърчал си. О, помощ, помощ, качамак. Моля ти се, моля ти се едно. Господ, чу моите молитви. Вътре съм. Е, само един от нашите ли бе? Защо се от нашите са бавни? Само ти си. Айде, мале, айде, добре, по-дей, по-дей, малко по-равностойни. Мале, коцакка! Кот сте уби монстра, браво, коцио! Не съм убил аз, ама чакайте, просто го блъснах и той ми... Смисъл, той... Аз му направих малко рампа. Добре, коце! Харесва ми как ти ги дава! Винаги само на мен ми се правят такия рампа. Не бе, нашия! Брат, ако умра, гледай го как се забих мен! Не се забих, вече така ще вдигна уля. Айде, аз умрях! Бате, тоя нашия ебал му развиваш! Виж басето, кот се. Ах, ей, колко правя монстър! Пет, четири, три, две! Отсрах. Е, тия сините гадове, умирай, бе! Давайте, колеги! Чакай, кот се, пускам те. Не се блъскай с Денката, бе. Чакай, бе! Айде, бързо, връщам. Стигнеш. Че 3, 3, 2, бъдър съм. What? Малко го умряха. Не, молят е, молят. Ще успееш бе, коце. Ох.
Рампа? Се, да ти взема... Коци ти уби наша. Уби наша, Коци. Браво. Не е важно. А, печера! Печера! Бах ти бързо. Уй, да. Бах ти бързо. Айде! Мъскай! Василе, ти си нямаш представа какъв късмет извади тук, защото това е не е нормално. Айде! Къде си? На долната платформа. Мога ли? Искам да тренирам нещо. Мога ли отдолу да се кача нагоре? Да, можеш. Това го правилно стоп. Така. Айде! От те гони с бялата, кой иска да те скъса. Оле, виждам. Добре, може, но... Може и да не стане. Въй, внимавай! Ай, този едната бомба я изхвърли извън мапа, човек. Оле, до мене! Мале, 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 мале. Шадлак е... Оле, ле, блъскат ме. Чакай, пипируде, внимавай. Аз внимавам, ама... Той пич убива факътата. Бах ти лошия. Айде, почнаха те вас. Аз ще дей, ще се радвам как те шивам. Няма, няма. Не стрелят по мен, споко. Не, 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 аз говоря за хората, които те гонят да те бутат. Аааа, това е друг въпрос. Те са двама и много се раздават. Да, виждам. Айде, трима вече. Оооо. Беги! Бомби, бомби при теб. Ааа, прецаках го, умря, защото много иска да ме блъска. Ха-ха-ха. Това ме гони без бомбите. Мала, ме има цели 3 минути, човек, ние сме много малко хора и ще ни изгърби. Въй... Обилой пътрас са се събрали адски много хора, не се притесняй. 12, ама много е времето, той ще накълца целия мап. Добре. Аз нямам идея как него го пуска и дали му отнема много време. За да ги пуска тия бомби. Повечето не ги оцелва, това е добре. Не цели мапа. Ми той ги праска точно оба. Оле-ле! Топич как изхвърча там бе! Един се хвърли извън мапа. Аз не знам, защото де чота ме бута. Да, дайте разстреним обаче сплитна ти, за да... Убих го! Да, не си го. Ай. Брат, почти го изкарах. Не, ще ме прасне, вратите ми, вратите ми! Искам да един път да завърша с 4 врати, бе, човек. Нали знаеш, че това е невъзможно. Добре, този пак се качва тука при нас. Къде ги пуска тия бомби, бе? Аз не ги виждам. Зад. Ей, там един умря. При оранжевият цепелин ги пуска. Жабата от Русе! Ха-ха, така се казва! Човек... Добре, че не ги оцелва, добре, че не ги оцелва. А, брат, най-любимото ми вече официално е Мега Стар Про. Тази най-посредата платформа цялата е жива, което е добре. Бомби зад мен. Той пиш почна да се чупи просто така, че бяре. Да, знам, виждам. О-о-о. Чакай. Скачам натам. Този май ме преследва обаче. Не, те гоните в момента. Добре. Идвай насам, идвай насам. Стой, той като гледам се опитва да не чупи само платформите и сами да умрем все едно. Падна до мен бомба. Мале, щях да си прецакам джумба без да искам. Оле-ле, капака ми падна от това! Задил мен, човек. Мале, тихо! Оле-ле! Сърцето ми спря! Въй! Не знам как не ме уби това! Дишай. Той ме е фокусирал! Аз дишам и издишам! Умрях! И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.